е Антуан Димитров. И следващо номерче, номер 13. Номер 13 е Николай Илиев. Николай. Следващото номер. Следващия номер е 25. Номер 25 е Георги Механджийски. Поколен Георги. Следващия 46, който е Номер 46, който е Алекс Марков. Поколен Алекс. Идва. Следващият номер е 17. Номер 17 е Александър Аратков. Тук е. И следваща награда Шахматен тубус. Тая награда е за големи майстори, да знаете. Вътре има интересни работи. Фигурите, като се извадят до чака и сами се нареждат. Четвърти номер, който е... Четвърти номер е Ангелика Николова. Честито. И следващо номерче. Номер 9 е Никола Тинчев. Тук е. Следващо номерче 48. 48 номер е Камен Чулаков. Няма го, който го няма изгаря. И той идва. Следващия номер с... Следващия номер е номер 5, Давид Лившиц. Казва го правилно. Следващия е 23. Номер 23 е Иван Василев. Тук е. Додаваме ли още награди?